И здравейте хора, аз съм Гопито Тролер, сега ще играем Last Damn Earth, това ще е вторият епизод на поредицата. Дано да ви хареса. Сега ще се оправя малко нещата и ще ходим. Сега ще ходим да бием разни неща, само да се оправя интервала. Давай, горе, долу съм добре. И в касапско оръжие. Ето. И влизаме малко, сега да ги поизбием. Ще избием няколко. Сега ще избиваме зомбите само. С чука е много удобно да се удря. Инвентарът ми е пълен. Опа! Сега дай пак. Сега айде да ходим да намираме жертви. Има някой човек, сега ще ходим да го намерим. Нека да си ма гоня, търся хора. Оф, айде. Хора. Хора. Няма файл, почваме ги. Сега тук ги изтребихме. Чукчето е много готино. Ах, щупиха ми гащите. Тия животни. Ой, сега някой как ще дойде си, ще ме уби. Вече не. Ето сега наред. Щукчето почти ми се щупи. Толкова е тъжно. Сега дайте. Ей, щукчето е сега тук. Сега отваряме този чест, ще видим какво не видим. Take off, каквото може. И... и така. Той си го взема. Отчеме да намерим къде е този човек, който има. Умря. Его следващата жертва. Апа, къде са хората? Леле. Все. Чем? То спок, него им уважаем. Ох, те два мута. Думира. Улиле, сега трябва. Трябва да ми свършихме, си имам достатъчно храна.
Стихова. Има ли хора тук? О, от вълка пържолката. Не ги взимам, защото не виждам смисъл, предпочитам. Зомби, зомби, зомби. Сега. Къде има хора? Ето, ето. Хора, хора. Хора, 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 хора. Тук ми е пука. Сега ще гоним те сърна. Ядем. Сега ще дропваме и той. Да, ще го дропваме. Умирай! Да, ти шанс, зомбита. Е, тъй са чисти. Те са чисти гора. Махам кирката, а това. Дърво ми трябва малко. Не, не, не. Той го дропвам. Дърво. Правим си братва. И сега цепим дървета. Ето и 5-6 шуб. Още малко. Спрях верюкото ми каза. Сега малко ще да почупим. Сега ще бутнем дървата всичките. Тук ще ги спрежим. Няма да спра да чупя дърва. Идва нещо и ще умре. Просто. Тук е прекалено лесно. Нямах енергия. Когато идвах да... Абе, просто тук реших да бия. О, мога да си направя и една кирка и да почвам. Ама камъни. Ще вземем пери. Айде, имаме кирчок. Айде, дърветата падат. Направо влизам. Аз влизам тука. И режем всичко. Очень вежетар и полен. Махаме брадвата и сега си крафтваме. И по-скоро сега почваме и купаем. Сега. Купаем, купаем, купаем. След ходим. След това може би да правим още. Айде махам се от тука.